Направи го! Давай! Палавнико страшен! Червена коса, червено, бельо с дантели. Хайде, давай! Искам те, разбира се, че те искам. Изобщо не чакай, не спирай! Нагоре, надолу, надолу, нагоре и пак надолу, и пак нагоре. Да, съкровище! Още малко! Да! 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 Добре, хайде. Давай, скъпи. Ау! Порязах се. Свърши ли? Добре. Благодаря ви, че гласувахте за палавата русалка. Сметката ви ще се появи анонимно на кредитната ви карта. Не искам повече. Беше ужасно притеснително. Дори аз си затворих очите в началото. Имаше един момент, в който си казах: или трябва да започна, или никога няма да го направя. Хората започнаха да се възмущават. Аз просто говорих с затворени очи.